Местни избори 2015. Разговаряме с кандидатът за кмет на Българската социалистическа партия Евгений Мосинов. И първият ми въпрос към вас е: никой не отрича постигнатото в Бургас към момент, а има ли пропуснати възможности? И как това, което е направено, може да бъде свършено по-добре? Интересен въпрос и виждам, че мои колеги, също, които участват в политическата надпревара, казват, че Бургас заслужава повече. Аз би го казал по по-различен начин. Бургас заслужава по-добре да станат нещата. По-добре за хората, по-ефективно и полезно за хората. Тук е акцента на нашата кампания. Ние задаваме въпроса не колко струва един европроект, а каква е неговата полза и ефект върху гражданите на града и как един европроект, в крайна сметка, дори като косвен ефект, променя социалния статус на града ни. Защото ние сме един типичен пример, който се насваля към многото подобни, в които множеството инвестиции на европейски средства не води до повишаване стандарта на живот в града ни. Ние акцентуваме именно върху тази страна. Тоест не върху количеството, защото кметството се хвали на принципа, ние работим по 50 проекта или усвояваме за година около 150 милиона. Добре, ясно е това. Ние питаме как и в чия полза. Защото и вие пътувате из Бургас, и аз пътувам, виждаме информационните табели, кои са изпълнителите. Вчера бях в Ветрени Банево, видях състоянието на проекта с интегриран воден цикъл, видях притеснението на хората в Банево, които казват, ние сме втора година разкопани, и тогава почваме да питаме и искаме отговор. Това ли беше най-добрият изпълнител? По какви критерии беше избран? Защо сега караме общинските фирми и местните фирми като подизпълнители да запълват образно и буквално казано дупките? И трябва да признаем, че до година вероятно ще се наложи там да се тегли заем, за да се дофинансира този проект. Тоест, бързаме, грешиме, доброто управление означава и да се признават грешките, това, което липсва на досегашния екип. Те са обзети като че ли от 8 годишния комфорт, който преживяха, от едно чувство за безконтролност и безгрешност, което е много опасно и вредно. И затова считам, че просто много неща в българската управа трябва да бъдат променени. Един от основните проблеми, които казват и споделят хората, е администрацията на града. Чиновничеството на града. А то не е малко. Бургаската общинска администрация работят близо 1800 служители. Тя не е малка. Дори тя е реформирана, в кавички казано, с един европроект, който струва около 500 000 лева. Аз и вие мисля, че сме съгласни, че тези пари като че ли са отишли малко на хаос. Може би в семинари, изнесени обучения, но няма видим подобряване на управлението. Ние предлагаме изборни кметови по райони. Това е било преди 25 години в града. И едно приближаване на управлението към обикновения бургазлия. А той заслужава да бъде чут. Идва момента от площада пред кметството, където заедно с мои приятели и колеги от листата на партията ни внесохме на подписка на българското гражданство. 400 човека събраха подписите си под една идея, която е тяхна. Не е инициирана. Тя е подкрепена от нас. Ролята на политиците е да подкрепят инициативите на гражданите, да им предават официалност. Аз това се стремя да направя. Тези хора се подписаха в каузата да запазим пешеходната пътека на булевард Стефан Стамболов пред Тоха, както казваме ние бургази, или сега там е една дискотека. Пешеходна пътека, която се познава и се ползва от гражданите на Бургас и за която, между другото, като че ли шофьорите свикнаха с нея и спират. Притеснявам се, че когато бъде премахната, неясно по чий проект, там ще има происшествие. А ние трябва да го предотвратим. Можем ли да отчетем факта, че към този момент не са привлечени достатъчно чужди инвеститори в Бургас и региона? Ето това е основният проблем. Основният проблем, който се признава с половина от досегашния състав на община Бургас и от досегашния кмет. На практика ние за втория мандат на досегашния кмет не успяхме да привлечем стратегически инвеститор. Много говорихме, после много бъркахме понятията. Истината е, че за 4 години може би единствената поява на инвеститор чуждестранен с по-значими възможности е това, което сега ще се случи край град Болгрово, една фабрика италианска, която ще произвежда обувки за промишлено производство и забележете, там ще се разкрият около 30 работни места. Това поражда гордост за Бургас и 30 работни места. Колко е снишен критерия към това, което ние наричаме чужди инвеститори, чужда инвестиция. А много приказки се изпреказаха. Лесно е да се сетиме за океанариума, нали? Където и мащабното говорене надхвърли разума и всъщност нямаме нищо.
Не искам да говоря и за една друга подобна инициатива. Оставила поредната дупка в Бургас, което е Славейков комплекс, спортния комплекс за Славейков, който към местото сега спешно и аварийно търси варианти за преструктуриране на проекта. Всъщност, фамозният инвеститор, който беше лично протежиран от кмета на общината, защото Общинския съвет го гласува с много минимално мнозинство, Федерацията по борба пое ангажимент, безплатно получи правото да строиш и пое ангажимент да изгради един многофункционален комплекс, включително с търговска част и с кинозали. Трябваше да започне строителството 2 години след първата копка. Първа копка имаше. Всъщност се разруши сградите и остави една дупка. Разруши сградите, съществуващите сгради, остави една дупка. Правото на строеж е прекратено, т.е. отнето е. И сега общината, за да реализира каквото да е своя инвестиция, трябва да зарови, да рекултивира терена, което също е разходи. Възниква въпроса защо трябваше да го играем това упражнение. И тук се сещам за нещо друго, че общо взето е един от малкото случаи, в които като че ли мнозинството в този общински съвет, който управляваше градът до сега, се слуша в думите на нас, опозиция, включително на колегите от БСП, беше това прословутия търг за така наречения Дисниленд, който трябваше да се развие в морския парк някъде около Цурка. Спасихме около 100 декара от морския парк до Приморската градина, защото там пък щеше да се появи един инвеститор с неясни възможности, който ще да получи под наем сериозна част от градината с обещанието да прави увеселителен парк. Управлението на града е сериозно, особено когато се харчат публични средства. Трябва да се подхожда сериозно. Бургас се управлява малко на принципа колкото повече, толкова повече. Но това е мечопух в детските приказки. Да финала, понеже като общински съветник бяхте много голям противник на синята зона и това как тя е изпълнена в Бургас, как трябва да се реши проблема с паркирането в централната част? Проблема с паркирането се решава по няколко начина. Единият начин касае общинските площи, максимално използвани за създаване на паркоместа, включително и безплатни. Вторият начин на разрешаването на строителство в частните имоти, където действително общината трябва да спазва закона, да изисква паркиране, паркоместа да се строят и да се предвиждат и да не допуска преструктурирането и преустройството от гараж в магазин. Но знаете ли, в Бургас имаше практика, за да се отбие, буквално казало, номера, общината издаваше разрешение за строеж, при които паркирането трябваше да става под договор с паркинг примерно на 2 км от сградата. И така всъщност се заобикаляше изискването в сградата да има гараж или парково място в двора. И третия начин действително е синята зона. Проблема на бургаската синя зона е, че е прекалено разширена. Синя зона на практика с малки изключения има в почти всеки български град. Тя не е идея на Бургас, първоначално е введена в София и в Велико Търново. В Бургас синята зона е изключително голяма по площ. И спецификата на бургаския център, който не отчита синята зона, е, че центърът е Бургас натоварен с много жилищни сгради. Бургаският център не е само административен, той е и жилищна част. Център живеят около 40 000 души. И идеята, че трябва да плащаш, за да си оставиш вечерта и спреш колата до дома и нямаш гарантирано място, е основната грешка на синята зона. Защо синята зона трябваше да включи между блоковите пространства? Там дори няма паркоместа. Пример, читалище Фер, улица Странджа, там едва ли не е боядисана с синьо и на зелена площ. А общината допусна и качването на синята зона върху тротуари, което, съгласете се, не е позволено. Все още тя е фискален, комерциален механизъм за събиране на кешови пари от страна на общината, отколкото реален и ефективен способ. Няма да се размениме без синя зона. Това е факт. Това е част от методиката, от средствата за ограничаване на движението в централната градска част, но не по този начин. Тази синя зона трябваше да премине през обществено обсъждане, да има един елемент на искане от страна на хората. В тази улица искат, там не искат. Примерно, вижте, ние направихме един експеримент в района на Възраждане, около стария съд, образно казвам, синята зона отпадна за няколко месеца, по предложение на колеги от една друга партия. След това тя беше върната. Има места, в които синята зона е относима, приложима. Има места, в които синята зона създава затруднение. И тук трябва просто
да попитаме най-добрия съветник. Най-добрият съветник са бургазлии. И това е един от основните ангажименти в програмата ми. Да питаме бургазлии. Можем да ги питаме. И това е много интересно и много важно. Купуването и продаването на гласове е престъпление.